Важно е периодично да си задаваш въпроса: имам ли основания да вярвам в нещата, които истински съм се убедила от толкова отдавна, че дори не помня как и защо съм ги повярвала. Да ги подлагаш на съмнение периодично, защото аз бях в състояние да си променя живота и мисленето и продължавам да го правя. Както вероятно и ти си постигала нещо в живота си наистина голямо, едва след като си подложила на съмнение убеждение, което е било част от теб много дълго време. Убеждение, което потенциално не е било твое, защото си го присвоила от средата си, от възпитанието си, от хората около теб, дори от твой личен опит, вероятно. Но това не е присъда. И е важно да поставим под съмнение нещата, в които се убеждаваме, защото те определят действията ни в последствие. А е важно да ги коригираме, за да можем да ги променим и да растем. Това е единствено.